Здравейте! В това видео ще се опитам да ви покажа как всеки един, който е одобрен за партньорство с Findly, може да добави обект и активира цени, наличности и други подробности с цел директни продажби на сайта на Findly.bg. За целта, нека преминем на страницата. Всички одобрени имат опцията при менюто горе вдясно да разполагат с екстранет опцията, която им дава възможност на допълнителни опции, като една от тях е управление на хотели. Кликайки върху управление на хотели, виждаме, че ние нямаме такива на този етап и бързо и лесно с бутона горе вдясно добавяме първия. Нека го кръстим Demo Hotel Findly. Това е името на хотела. За текст аз съм си подготвил някакъв примерен. Тук реда на галерията. Галерия сме качили снимки чрез бутона Upload, избрани от нашия компютър и добавени в съответния профил. След като бъдат качени, можете лесно да ги изберете и добавите във вашата галерия. Тук е ред на избор на броят звезди на вашия обект и съответно избор на основна снимка на обекта, която е видима при търсене на обекта. Запазвате. По този начин сте готови да преминете на следващата стъпка, където всъщност трябва да изберем дестинацията. Нека кажем, това е София, улица Мила, номер 5, София, и съответно открием и отбележим точното разположение на картата на нашия обект, с което са завършени основните стъпки. Тук, в тази секция, може да добавите различни дестинации и локации, които са в близост до вашия обект. Запасване. И така, можем да преминем вече към следващата стъпка, а именно цените на съответния обект. За да стане тази част, е необходимо първо да зададем час на настаняване, 14, час на напускане, 12 часа. Минимален брой за престой на резервацията. Ако оставите без, няма. Ще може да получавате резервация в последната минута и изискване на минимален престой. Нека го направим 2. Цена. Тук задаваме базова цена. Цената, от която стартират нашите нощувки, или казано накратко, най-ниската цена, която предлагам. Стартираме с 99. Може би да добавим и допълнителни цени, като например да кажем, че хотел предлага Pets Friendly опция и тази цена се заплаща един път за престоя на кучето или домашен любимец, с което запазваме. От тук насетне можем да преминем към четвъртата стъпка, а именно избора на атрибутите, удобствата към съответния обект. Какво предлага? Казино, плувен басейн, ресторант, фитнес, спа и безплатен Wi-Fi, хотел, може и да е парк, услуги, видове настаняване, т.е. изхранване, начини на плащане, запазване. След като сме избрали, с което приключва и завършва оформянето на нашия профил. Как можем да видим вече създадения профил? За целта се връщаме назад, избираме локацията на нашия обект и той трябва да я видим вече на сайта. Не, на този етап не е още. И да, ето го вече, така изглежда създадената нас бяла
Можем да влезем в обекта. Виждаме името на обекта, звездите, адресът, снимките в галерията и така надолу. Тук предстои следващата стъпка, която ще ви покажа в следващото видео, как да зададем цени и наличности за нашия обект. Благодаря ви.